Здравейте! Здравейте, скъпи приятели от гимназия Златарски! Много съм развълнувана и благодаря за възможността да се обърна към вас. С завършването ви, вие сте на прага на бъдещето. Това бе моето бъдеще преди 10 години, когато бях с моите съученици, преподаватели, родители в двора на гимназията. Знаете ли, моите родители винаги са търсили най-доброто образование за мен и са инвестирали в него. Факт е, че в гимназия Златарски участвах в един от първите европейски младежки парламенти, както и че есето ми в IB програмата беше на тема, свързана с Европейският съюз. Когато желаеш нещо много силно и се стремиш към него, то се случва. Аз вече 5 години работя в Европейския парламент. Ето тук, зад мен. А занапред ми предстоят още 5 години като евродепутат. Гимназия Златарски ви предоставя много силен трамплин да осъществите вашите цели и за това бъдете себе си. Вярвайте в себе си и изповядвайте културата «Аз мога». Сигурна съм, че ние всички искаме България на младите, Европа на младите, страна и континент на високите технологии и иновациите. Място, в което да развием своя потенциал и идеи. Това можем да постигнем само чрез образование. Бих искала да благодаря на ръководството и учителите за визията за качествено и международно образование, която имат и която допринася за успешното развитие не само в личен план, но и за просперитета и образованието на България и Европа, за просперитета и благополучието на младежта и на бъдещето на нашата страна. На добър час, скъпи приятели!